Последният, който се е освободил от оковите на X-Factor е тук. Шегувам се, разбира се, X-Factor не те държи в окови. Не, в никакъв случай, напротив, беше голям блесинг, благословие за мен. Здрасти, Нора. Здравейте. Добре заварили. Не се притесняваш, нали? Ти си свикнал вече с камерите, вече 2 месеца те гледаме по телевизията. Да, свикнал съм. Имаш фенове вече? Да, имам фенове, да, на Фейсбук вече. Така събрах около 1000. Около 1000? За разлика от Богомил, който има 10. Хиляди? Хиляди. Леле, това е да си X-Factor звезда. Да. И какво вчера ти казаха, всъщност, че приключваш за сега участието? Да, те взеха всъщност доста правилно решение, защото трябваше да се избере между мен или Voice of Boys. Да. Момчетата са толкова талантливи, аз съм им най-големия фен. Харесваш и ги? Много ги харесвам. И смятам, че правилно беше това решение. В един момент ще да отпадна следващите 2-3 седмици, така или иначе. Ти изненада ли се, че ти казаха, че трябва да напуснеш или... Ами не. Го очакваш? Не, очаква го, да. Да. Защо мислиш, че песента, която изпя на те, не я направи както трябва или... Не, защото всъщност не се представих до максимум на своите възможности. Mm-hmm. И аз самата бих желала да видя повече от себе си, но не можах, може би, стегнах се нещо. Да, нормално. Добре, ти всъщност имаш много интересна история, защото си живяла и доста повече от другите участници, има и много по-малки участници, не че си стара, не казвам, че си стара, но Богомил е доста по-малък сравнение с тебе, имаш много опит, била си в Америка. Искам да ми разкажеш малко за твоя живот там. Как реши да отидеш там? Защо изобщо се върна тук? Най-голямата ми страст, която ме поведе към щатите е R&B. Значи много обичам черна музика и тръгнах нататък за цел да се усъвършенствам, защото тук няма къде да се научи такова, тази музика, освен от Уитни Хюстън. В смисъл тогава по това време тя беше най-голямата. И когато отидах там, се оказва, че всъщност Уитни Хюстън е много средна ръка талант. Има по... Там са невероятни. Да, нивото е невероятно и просто доста време така, 2-3 години не работих с музика, не пеех никъде, трябваше да поработя. С какво се занимаваше? Ами аз учех в Бъркли, един колеж, който се... Знаеме го Бъркли, бе как? Музика ли учи там или? Музика, пеене, да. Той е специализиран в Бъркли, доколкото знам, за артисти. Или не? Той е джаз. Специфично е джаз и понеже джаз е най-съвършен, най-високата летва на поп-музиката. Изобщо най-трудното нещо е джаз. Той не е поп, ами изобщо на естрадната музика. И ако можеш да пееш джаз, най-вероятно може да пееш и всичко. По принцип, моята страст е R&B и тъй като много обичам да танцувам, също смесвам малко R&B с денс, поп-денс, нещо такова. И завърши ли го Бъркли всъщност? Не го завърших, учих там то, доколко знам, е доста скъпо. Много е скъпо, 10 000 на семестър. 10 000 на семестър, т.е. ти имаш 4 семестъра. Не 4. Не, 8 семестра. Да. 8 семестра, значи 80 100 000 трябва да се приготвиш за образование. Да, но те дават и стипендии за така по-добрите, но не съм и кандидатствала. Аз просто се преместих в Нью-Йорк, защото това ми беше най-голямата мечта. И как е Нью-Йорк? Еми Нью-Йорк е страхотно, това е различна страна, това е различна държава от цяла Америка. Много хора в Европа не харесват Америка, но Нью-Йорк не е това. Нью-Йорк е съвсем като Европа също. Да, той е много космополитен, много шумен град. Трябва да си специална така нагласа, за да живееш там. Космополитен, много бизи, много бързо става всичко. Да. И много бърза скорост на живот и трябва да си много конкурентен. И всички хора по-амбициозни се преместват да живеят там. Аз съм доста амбициозна и за мен това беше прекрасно. Аз много винаги съм казвала, по-добре да си малка риба в морето, отколкото голям сом в реката. Така, да. Аз така смятам. Защото има на български винаги... много по-добре пръв на село, отколкото последен в града. Точно така. Да, го знаеш, това. Да, това е много готино, защото всъщност като си по-дребен и по се стремиш да станеш Драпаш по-добър. Нагоре, да. И така, много, много беше хубаво през цялото време. От всичките 17 години, 15 съм пяла. Бях там певица. Си била колко години? 17. 17. Ти си почти американка. Е, абсолютно. Защо да сте ожени за някой американец да ти даде? Еми не, да получиш зелена карта. Аз си бях жена на 10 години за американец. Така ли? Да. Значи имаш жителство там. Е как, естествено, аз имам паспорт всичко, обаче. Виж как ти разпитам. Не, аз те питам между другото, защото много млади хора в България искат да, за съжаление, искат да избягат от тази държава. Mm-hmm. Поради ред причини. Тук mm-hmm. е трудно да се развиваш и така нататък. Mm-hmm. И предполагам, че ще им е интересно да чуят как си отишла там, какво си правила. Значи, моят съвет за всички
млади, които искат да излязат извън България, идете в Америка, защото там няма дискриминация спрямо раси там и националност. Там всички са чужденци. Всички са чужденци в Нью-Йорк. Просто отиваш и никой не го интересува откъде си. За тях е най-важно какво правиш и как си вършиш работата. Да. И ако си добър, това няма значение. Ако си добър, няма значение откъде си. Да. Е, а добре, ти мила ли си чини, примерно, там? Не. Работих сервитьорка една година в Нью-Йорк, преди да си намеря работа с пеене. Ами там това е много нормално. Примерно всички актриси са сервитьорки. Да. Това е най-защото е бърз кеш, да. Нали? И не плащаш данъци. Има бакшиши много. Бакшиши, да. Всички актриси са така, в LA, като отидеш в ресторант и сервитьорката я питаш как... Не, извинявам се. Отиваш в ресторант и питаш някой, вие каква сте, тя казва, аз съм актриса. Ага. И следващия въпрос е, в кой ресторант? Да, защото нормално. Всъщност те, всъщност наистина дори по-така успелите имат втора работа, най-добрата, най-бързия кеш, това е ресторан в сервитьорка. Така че това съм го работила една година преди да започна да пея. И като намерих вече работа с пеене постепенно, да после стават успоредно двете неща. Да. И в един момент започват да теканят повече хора и... А там къде пия? Успя ли да... Ми да, клубове, партита, живи клубове която... с група. Да. Но и в един момент, тъй като харесвам хаос музика и бях и диджей известно време, била съм диджей. О, ти си диджейка? Да. Еми, доста се странно си. Да, и всъщност съм пяла в най-големия хаос клуб, денс клуб в Нью-Йорк, както и в един от най-големите, втория по големина след Blue Note, джаз клуб. Да. С групата. Супер. Така че и двата стила съм покрила, които ми харесват. И R&B-то, и хауса. Еми, значи добре си се била позиционирала. Да, тоест, да. Тоест, изкарвала си достатъчно, да. За да живееш нормално. Абсолютно. Защо се върна? Ами, аз това точно това да видя Поли на X-Factor, защото майка ми, баща ми искаха да се върна малко при тях. Аз разбрах нещо заради родителите ти. Заради родителите, да. Те не им хареса там изобщо, не можаха да се адаптират. Те дойдоха, не им хареса и казват, аз никога там няма да живея. Да. Съответно, аз се върнах за... Мисля, че за малко е, защото не знам дали ще се задържа. Се чувствам американка, честно казано. Ти се върна за... Мисля на английски, дори сега работя в един кол център. Така ли? И там всички си говориме на английски. Аз се чувствам като риба във вода. Аз между другото ходя на курсове по английски, може да ми даваш време. Абсолютно. Ще ти дам безплатно. Ако имаш време. Абсолютно, да. Значи ти се върна, завладя X-Factor и сега продължаваш към Америка. Ими не, за сега съм тук. За сега съм тук, защото създадах запис на компания за хаус музика и. Имаш звукозапис на компания. Имам, да, казва се New Spin Records. Чакай малко, извинявай, че те прекъсвам. Ти не беше ли участвала в някакъв конкурс на The Voice TV? Точно така. И какво беше там? На Deep Central нещо, някакъв ремикс? Дава ти капела на The Deep Central. I'm in love with you. Това парче трябваше да се направи ремикс и Universal заедно с The Voice бяха направиха конкурс. И аз печелих второ место. Сещам се. Аз бях в Ялта, дори аз бях водеща на това събитие. Даже точно. Обявих, че ти ето сега те виждам наживо. Да. Това съвпадение. Добре, да те върна отново към X-Factor. Сега ще видим Жорж, нашия колега от The Voice Online Show, който е в бекстейдж зоната на X-Factor и обикалям. Ще видим и тебе какво правиш, как танцуваш. Добре.